Дойде момента да определим големината на рисунката в листа. Да кажем 18 см. Примерно 18 см. Я умножете 18 по 1,4. 25,2. Значи това е много близо до 2 пъти. 2 см, трудно може да го хванете, 2 мм. Да кажем 25,2 казахте. Добре. Искате този формат да се събере в 35 на 50. Рисувате един правоъгълник с размери, които ви се струват добри като за големината на рисунката. И искате да изчислите процента на оголемяване на това, което сте направили, процента, в който трябва да оголемите. Защото вие това трябва да го изрежете с макетното ножче. Значи това са 4 ъгъла на формата и 18 см трябва да станат 35. Значи 35 делено на 18 ще бъде по-малко от 200 по 100% е равно 194%. Значи, това го изрязвате с макетното ножче. Или ако вземете целия лист, те могат да ви го сканират и без да го изрязвате. И им казвате 194%. Да го увеличат. По-добре е да не е повече от 200%, а някакъв път се случва да е 205% или там 200 и нещо. И веднъж ми се получи 166,6 в период. Сега закръглявате на 167, на 170, нали? Ясно. Това нещо се преснима на пауз в формата 35 на 50. Пауса отзад го с един по-мек молив малко го тонирате, слагате го като индиго го слагате върху листа, на който ще рисувате и аз ползвам химикал най-често. С него, без много да натискате, да не останат бръзди, но с лек натиск пренасяте линиите, видимите линии, сега тия тук задните пунктири няма да ги. На дескриптивното построение нека да ги има, но на рисунката, там където имате построителни линии, няма да ги правите. Сянката я пренасяте така, каквато е, в оголеменото копие и започвате да рисувате с избрана от вас техника. Може да бъде акварел. Акварела много лесно, много добре става, между другото. Много бързо и ефектно става, защото дава едни приливания. Значи ви все пак трябва да имате някакви засилвания на тона в предния план, някакви, примерно тази сянка назад ще избледнява, вече ефекта на въздушната перспектива трябва да го търсите, защото това трябва да прилича на реалистична рисунка, а не на чертеж. Нали? Гоним художествен ефект от цялата работа и ви получавате първо на вашата клауза, къде сте написали името, номера, групата, нали? Първото нещо е това. Да се напишете задължително групата, номера, защото става едно разбъркване, да можем да го откриваме и двете имена, поне, не само едното. Получавате една оценка на дескриптивното построение и получавате втора оценка на готовия резултат вече, който ви може да го направите и на друго място, да не е тук. Може и вкъщи да си го направите, но трябва сами да си го направите и там вече да покажете някакъв художествен усет към проблема на архитектурната перспектива.